Гонят ме патрулки. Гонят ме и полицаи. До табелата на махалата, повече навътре не може. Транзитно минават другото ляво. Ама брат ми, не се предавам. Ще ми вземат колите и парите, ама душата не могат да ми вземат. И 5 коли да взема, 6-та ще купя. И 6-та да взема, 7-та ще купя. Имаш ли пари и здраве? Имаш всичко, имаш всичко. Ама брат казва, огаждам си. Взимат ми колите и парите, но аз си огаждам, аз си огаждам. Ям си, пия си и си правя кефа, защото съм шампиона на народа, на народа. Хайде, бачо. За Видеомиро, най-добрия! И най-вече за твоята съпруга. И най-вече за романеца, оригинално. О! Дидарам шаралендар. О, романецо си паше маде. О, романецо си паше маде. Пагел патруке, марел полицая. Пагел чегабе, данда. E parne, e basa. Oh, не забравяйте, че ни сме от Ваховица. Не се страхуваме ни да разкади касар. Адрилиле, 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 басе. Адрилиле, адрилиле, адрилиле. За това си за Павлин, за Ники и за Яни, момчетата. И за снаката Лалка специално. Меча венге, ленге ме камера. Е Павлинеске романе, леске ме живино. Е Павлинеске, Вилески. За най-бързия гол в Ловеч няма кой да го би. Ако има някой да дойде тук, да си дигне ръката, приема се. Кола за кола, ключ за ключ. Значи може и жена за жена, Роско, да знаеш. Това е, брате. И жена за жена. От него ли го купи? Добре. О! Може и жена за жена, ключ за ключ, кола за кола. Те нямamo правбе романе. Е Павлинеско гонфо.
Diga, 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 dan, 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 dan.